Здравейте, аз съм Шарл Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod Pedobear. Както виждате, отново сме на тази проклета карта, където всеки път се заглавям на тази врата. Оу, педото изглежда, че ще дойде към мен. Или поне ще се опита. Нека видим какво ще направи. Какво правиш, бе, мечко? Това педо изглежда, че е много слабо. Махам се от тук, защото изглежда, че той няма да дойде. Къде си? Ето го! Сега аз ще го преследвам него. Не съм загрял и се надявам това да не ми попречи. Къде изчезна, бе? What? Той не може да се качи дори на онова там. Опа, чакайте, че както си прави бавки, изведнъж ще ме хване. Наистина много слаб играч. И не знае какво прави. Пич! Опа! Той вече дори не се опитва да ме гони. Хайде, ще прескачаме педото! Нека остане мъничко за винаги. Окей. Този пич ще го побъркаме. Започна да извършва някакви неадекватни движения и ще ни хване скоро. Усети се, че го прескачаме. Както гледам, този рунд ще мине изцяло в преследване и гавра с педото. Погледнете го, той 3 часа се качва на това. Абе, брат, как мислиш да се качиш там горе? Оле-ле! Оле-ле! Чакайте, че... За секунда ме беше спипал. Така... О, паднах от тук! И той идва след мен. Този човек е умрял. Така, къде да отида сега? Може би тук, като знам той колко бавно се качва. Я да видим сега. От вторият път. Съжалявам, брато. Не и днес. Стамината обаче ми свършва и това малко ме притеснява. Започна да се научава лека по лека. Така, но не се научи, че мога да го прескачам. Мръсна газ. Качвам се насам, тъй като малко ме измори. Какво ще направи сега? По стълбата. Ай, как падна това момиче? Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Хайде пак. Честно. Спечелихме. То беше твърде изи. О, докато бях АФК, педото нещо се опита да ме убие. Хопа. Къде отиде, бе? Трябва да се измъкна от тук. Бързо! Ще следвам това момиче, защото наистина не знам тази карта толкова добре. Скачам отново насам. Стамината ми свършва, педото е все още зад мен. Бързо към изхода! От тук нагоре! Хоп! Отвари вратата! Затваряй! Ох, не се затвори! Не! Не! Педото все още е след мен! Това не ми харесва! Никак не ми харесва! Мога ли да го измамя по някакъв начин? Тук добре ли съм? Добре съм. Чакайте. Ще се опита да ме хване. Ще скачам. Не! Разкари се от мене! Гадна мечка! Фак! О, паднах! Не, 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 не. Май го изиграх. У, изиграл съм трънки! Не! Не, не! Остави ме! Ще умра! Ще умра! О! Стамината ми наистина свършва. А той все още е зад мен, мисля. Да. Така. Нагоре! Нагоре! Не! Ударих се в кашона. И току-що! О, благодаря ти 4000 точки! Лъв за теб! Ето, че отиваме на нашата любима карта. Дали ще оцеля поне веднъж до края? Никаква идея, обаче трябва да се постарая. Ето го педото. Не, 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 всички наобратно, всички наобратно. След нас ли? Май да. Няма да спирам. Настъпил съм гъста до края. Слизам надолу. И идвам насам. Добре, сериозно ли педо не се сеща, че може би ще сме тук?
Това място е може би най-посещаваното. Почти свърши рунда, а аз все още не съм го видял. Тръгвам да го търся, защото се притеснявам за него. О, ето го! Здравей, прекрасно педо! Ще те прескоча, обещавам ти. Кво стана бе? Той да не се отказа. А! Къде изчезна? Не, пич, върни се, моля ти се! О, боже, моля ти се, аз да съм педо! Господ, чу моите молитви, what the fuck! О, не. Ей, сега ще ги избия всички. Така, започваме. Вече убих двама. Само ми елате. Направо ще ви пръсна. Как не съм оцелявал толкова рундове, сега и вие няма да оцелеете. Нека се погрижа да спипам тези приятели. Така. Ела и ти. Опа. Съжалявам, това обаче няма да се получи. Хайде бе, защо не умираш? What? Добре, този пич се справя наистина много добре. Затова ще тръгна да преследваме до този. Няма ли да му свърши стамината скоро? Здравей малко, приятелче. Прегазих някой. Как ме прескочи бе? What? Гад малка. Ела тук. Ела. Къде отиде? О, спипах те. О, здравей отново. И тебе те спипах. Убих 7 човека, остават още 7. Това ще бъде най-сладкото отмъщение. Има ли тук някой? Не? О, малчо, здравей. Планът ти да стоиш там не проработи, Майя. Я да видим кой се крие тук. А, тръгна назад, така ли? Аз помислих, че ще ме прескочиш. Приятелю. Идвам. Няма да се измъкнете. Така, спипахте и теб те спипах. Останаха само 4 човека. Мисля, че доста добре се справим за момента. Там е, че нямам никаква идея къде са останалите. Ох, момиче, пак ли ти? И пак тук си застанала. Този път ще те хвана. Не знам дали си също момиче, но няма значение. Ох, чакайте, че тук се забавих. Така, въртиш се. Тръгна надолу. Това ти беше грешка. А, прескочи ме. Но не за дълго. Трима човека. Къде са тези тримата? Тръгвам към последното място, където не съм бил. А именно в тази тук тръба. Нека видим дали ще открием някой. Хайде. Има ли някой насам? О, да! Както си знаех. Опаля, опаля, ела тук, ела тук. Няма да си измъкнеш, няма да си измъкнеш. Ще те спипам, ще те спипам. Край. Ела, пипнах те. Стой, стой, не 10. Yes, добре. Само един човек успя да оцелее. Убих цели 13 човека и съм на първо място. Този приятел за втори път е педо. Аз се моля тук 3 години да съм педо, а той за 5 рунда се падна 2 пъти. Евала, що ме убил 4 човека само, това значи, че не се е справил кой знае колко. Добре. Нещо ми намерисва, че съм настинал. Ами, по всичко личи, че педото отново няма да ни намерим. Затова нека ние намерим него. О, ето го. Ама той не играе. Брат, защо българин си? Покажи своята вътрешна сила. А така. Къде тръгна сега? Това приятел, че май играе без звук. Защото не чува, че ходя зад него. Къде отиде? О, тръщна ги там. Не! Не! Ха-ха, разминахме се. Така. Опаля. С Богом, приятелю. Трябва да ти кажа чао. Ето го. Добре. Време е да бягам. Честно казано, от тук май изгреших като минах. Изкара ми акъла.
хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръснете лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!